И така, в този час депутатите се събират вече в пленарната зала. След малко ще започне регистрацията им, да видим дали ще има кворум. Ще го проследим наживо. На този фон протест на КНСБ в столицата. Синдикатите настояват за увеличаване на заплатите в градския транспорт. Вчера пред Марина Цекова в Събуди се президентът на КНСБ Пламен Димитров заяви, че ако депутатите не чуят исканията им, София може и да остане без транспорт по Коледа. Повече обаче сега за недоволството на синдикатите ще научим от Софи Цветкова. Здравей! Добър ден! Протеста на Конфедерацията на независимите синдикати в България започна преди няколко минути тук пред сградата на Народното събрание, а в 11 часа протестиращите тръгват на автошествие, като се очаква столицата да бъде блокирана почти изцяло за около 2 часа. Сега при мен е Александър Шопов, председател на Федерация на транспортните синдикати към КНСБ. Добро утро! Какви са исканията? Добро утро. Исканията са ни за 37 милиона лева, които ще стигнат за увеличение на заплатите в сферата на градския транспорт за 2024 година. За съжаление, вчера на комисията по бюджета тези средства ни бяха отказани. Нито един депутат не гласува в полза на работниците, за да получат увеличение на работните заплати, както и господин Асен Василев в качеството си на финансов министър не отпусна средства за това. Има ли опасност София да остане без градски транспорт предвид протестните? Днес предупредително, но вероятно в следващите дни и седмици е възможно да прерасне в по-сериозни действия. Има такава опасност, да. Още днес ще блокираме Орлов мост, заедно с колегите от цялата страна, които пристигнаха за протеста на КНСБ. И още утре ще имаме спешно събрание на структурите на федерацията, за да решим как да действаме по-нататък. Имате ли някаква яснота за провеждане на разговори с управляващите, за изясняване на въпроса и евентуално постигане на някакво споразумение? Нямаме такава информация. Всички опити, които имахме за разговори, протекаха без резултат, така че ако ни поканят на нови, ние естествено ще се отзовем. Тази седмица предстои бюджета за 2024 година да бъде гласуван окончателно. Очаквате ли да уважат исканията ви? Силно се надяваме, за да може София и страната да има градски транспорт. Иначе ще се придвижваме ето с такива балончета. Няма да има градски транспорт. Господин Василев в едно негово изказване на наша среща каза, че иска 100% електрифициран градски транспорт. Това няма как да стане, но може ето така екологично с балончета хората да се придвижват. Добре, благодаря ви много. Чухте какви са исканията на сектора. Ни оставаме тук, за да проследим протеста и автошествието, което, както казах, започва в 11 часа. Столицата, центъра ще бъде блокиран. Имайте предвид. Благодарим ти, Софи, за тази информация. Сега бързо, уважаеми зрители, отиваме към пленарната зала.